Не говори за политика, това е предаване за бизнес. Да, ама как? Най-накрая целият народ е излязъл да се опълчи срещу корупцията и бизнесите къде мислите, че са? Ей, Гина? Не ми е за цел да говоря само за протести и политика и със сигурност не е да насърчавам конкретни политически наклонности, но за мен тези епизоди могат да бъдат разглеждани като един вид обобщителен пестел анализ за бизнесите. Ама грам не разбирам от правни работи, така че по-скоро песте, докато не си намеря партньор да помага с последната буквичка. Това, което показваме, засяга лично мен, засяга моето ежедневие като предприемач и засяга мои познати. Епизодите ги пълня с информация, която аз така или иначе търся всяка седмица и защото не я намирам обобщена никъде другаде, реших да се пробвам и аз на такова видеоинфлуенсърство. Ама ме хванахте, че не си показвам лицето ни веднъж миналият епизод, така че какво точно инфлуенсърство правя, като съм невидим и аз не знам. Ето ме и мен, щом толкова искате да ме видите, но ако толкова много желаете да ме гледате, за Коледа може да ми подарите един хубав микрофон, да не си записвам аудиото, седящ на леглото си, за да няма ехо, и тогава ще ви показвам колкото искате. Не по този начин, ужасни сме. Забравете, че съм казал каквото и да било. Добро утро, добър ден, добър вечер и добре дошли, аз съм вашият любим сингапурски леприкон от село Дъбовица, Ленард Аданов, а вие гледате в света на бизнеса и отвъд. Какво се е случило тази седмица? В мрежата на доброто ще ме видите как чета един дълъг документ. Ще зумвам в една карта в Notion да ви говоря за страхотни събития. Ще изкарам на сцената един малък бизнес с големи личности зад него. После, както си е редно, ще дойде един по-голям бизнес, който да го измести. И след това ще ви разкажа за още по-големи два бизнеса. Накрая ще покажа как мога да броя. 1, 2, 3,4. Завърших някъде си университета с пълна щица, не ме питайте как. Слушайте ме като подкаст, гледайте ме на третия екран, докато зомбясвате или готвите, или се правите, че апдейтвате спредшитове на работа. Сабскрайбвайте и ме споделете на приятели. Това е най-добрият начин да подкрепите канала и с тази молба нека започнем. Enjoy! Ето и една бърза готина новина, която не споменах миналата седмица. Uber и Bolt от 2026 надушиха, че ще влиза еврото и решиха, че е време да се промушат и те. Uber, разбира се, излезе от българският пазар през 2015 година, защото регулаторните ни мерки не разрешаваха техният модел в това всеки да кара своята си кола, колкото и когато си поиска, и трябваше да измислят друго решение. Ето го и него. С Bolt се конкурират кой по-бързо ще купи няколко таксиметрови фирми наведнъж, за да си вземат своето кътче от пазара навсякъде по света. Където отиде единият, отива и другият. Хърватия, Дания, Унгария и така нататък. В MoneyBG описват точно къде са отишли всичките и може да ги проследите там. Bolt са тук от няколко години, разбира се, и с доставките си на храна. Не, че някой доставя до посредата на нищо, където съм аз. Така обаче може и да ме спечелите като клиент. Uber, Bolt, слушайте, намерете шофьори за нагоре по планината, че живота тук е сложен. Толкова е зле положението, че цяла година гледах само готварски канали в YouTube, като се преместих тук, за да се науча как да правя нещо друго освен рамен. Продължаваме с търсенето на вдъхновяващи и положителни бизнес новини в LinkedIn в сегмента ни Мрежата за доброто. Голяма сделка за българска компания EU Shipments следи откупуването на дяловете на техните ранни инвеститори, фонда за рисков капитал Blackpeak от австрийските пощенски служби. EU Shipments, разбира се, са и един от ключовите партньори и са организатори на Balkan E-Commerce Summit, където точно така ще намерите и мен. Малко билети останаха на ниска цена, а аз не печеля и стотинка от тяхната продажба. Но все пак, елате да ме слушате и мен и още 70 лектора, как говорим за всякакви теми, свързани с онлайн търговията в Балканите и не само. А сега Social Mama, малък български бизнес със страхотна кауза, за която трябва да се говори повече. Нашите майки, невероятно е всичко, което можете, и това, че носите и създавате живот, е огромен дар за света. Не искам никога да се чувствате сами и искам винаги да знаете, че има към кого да се обърнете. Да, много хора го казваме това, без винаги да знаем как точно да сме полезни, но има и организации като Social Mama, които ви събират с други майки, с които да споделяте опит и да си помагате взаимно. И апел към българските медии да покриват всичко както трябва, независимо от спонсорите им. Пак навлизаме малко в политическа тема, но националната телевизия работи за хората, не за политиците, които и те уж трябва да ги защитават тези същи хора. Защо да ни пука ли? Защото не зависи дали ходите на протести или не. Не зависи и на коя страна клоните политически. Свободата на словото и достъпът до обективна информация не би трябвало да плаши когото и да било. Нека всички имат информация за случващото се навсякъде. България е на последно място в Европа по свобода на словото.
Какво означава това за нас, малките бизнеси? При висока свобода се насърчава справедлив пазар, където може да процъфтява истинска стойност и иновация, а не само големите бюджети. Може бизнесът ви да е страхотен, но колко е достъпно да го рекламирате по големите медии? Колко е вероятно, ако голяма фирма сгафи, това да бъде отразено по нашите медии, особено ако собственика на фирмата има дялове и в медията или поне познати там. Отнема се властта на потребителите с липса на информация или доста често даже с дезинформация. Когато липсва отговорност за тези институции, то тогава всички страдаме, а не само аз телевизия не гледам, затова не ме интересува, или то радио кой слуша вече. Подкрепяйте малките медии, които се опитват да показват обективни репортажи и споделяйте, ако видите манипулации на системата. Трябва да изискваме повече и от нашите медии, и от самите нас. И по темата за медиите, това е доклад от 11 световни икономисти, включително и Нобелови лауреати, за важността да инвестираме в медиите с публичен интерес. Това не е само случващо се в България, а по цял свят. Пълният доклад може да намерите в линка в коментарите. Отговори по въпроса като какво не се учи в училище, а трябва, отговарят Ментория, организация, която признавам и я чувам и аз сега за първи път, но много ми хареса тяхното проучване, чието резултати може да откриете и тях като линк в описанието на това видео. В Ирландия имахме специални класове с учителка по кариерно образование, която работеше с всеки индивидуално да намери за какви видове професии бихме били подходящи. А най-готиното беше, че в 10-ти клас в цялата страна няма учебен материал. 10-ти клас е годината на транзиция или transition year, както му казват те, и през цялото време си насърчен да спортуваш, да ходиш на стажове, където сам си уредиш, да доброволстваш, примерно брат ми беше ходил в Уганда да строи училища със съученици и какво ли още не. Все пак на тази възраст е редно да разбереш какви възможности всъщност крие света за теб и как може да ги постигнеш. Затова съм много доволен, че има организации като Ментория, които и те мислят в подобна посока. Всички вече са на коледна тематика и откакто се почва с Марая Кери, нови събития не се обмислят и официално закриваме сезона на нетворкинг събитията и започват коледните партита. Няма да ги изброявам всичките, но горе-долу няма организация без тематична вечер навън. А следващата седмица ще подготвя списък с всички събития, които може да очаквате и през януари и страната, за да имате време да планирате пътувания, да приготвите визитните си картички и QR кодове и да си закупите билети, разбира се. Както ви обещах, преминаваме и към малкият бизнес на седмицата и страхотният му екип. Стефан Виет, част от The Variant Agency, говори за неговият опит в София като човек в инвалидна количка. Това му е част от личният бранд. Емпатизират хората с него, защото невероятно умело разказва истории и показва проблеми, за които не е помислено. А как да е помислено? Решаващите комисии и сред политиците виждали ли сме хора, които да се допитват до народа и то до репрезентативни индивиди от него, с достатъчно diversity, заповядайте за чиста българска дума, за да знаем, че се взимат решенията с общото благо на ум. Извън това, както споменах, Стефан е и съосновател на The Variant Agency, страхотна маркетингова агенция, където и друг много добър познат и приятел на канала е съосновател Борис Бандев от Stray Sheep, агенцията за маркетинг и курсове, обучения и преводачески услуги по жестов език. Заедно с тях са и вдъхновяващите Мария Александрова и Иляна Дадарова, а повече информация за агенцията пак познахте, отивайте в описанието да търсите линк. И за да го измести, както казах, един голям бизнес идва на негово място тази седмица. Познат на канала Яни Драгов обяви наскоро отворена позиция за неговата дясна ръка. Smart Organic, производител на органични и полезни храни, са едни от най-големите фирми в България. И ако някак си не сте им пробвали още продуктите, не знам под какъв камък живеете, но те са абсолютно навсякъде. Дори и в Ирландия ги намерих в магазинчето на ъгъл. Ако имате възможност и желание да учите как се менажира компания на такова ниво, и то най-добрите, и имате подходящ опит, то тогава силно ви насърчавам да се опитате. Може да намерите повече информация за самата позиция, конкретно на smartorganic.com или да подадете директно на hr@smartorganic.com. Ако имате малко гласче в главата, което ви казва, аз не знам дали биха ме взели или не съм достатъчно опитен, никога не си позволявайте вие да сте първото не. Подайте, нека те ви отрежат. Ако вие не си дадете шанс, как очаквате някой друг да го направи?
Тук видят нещо във вас и се получат нещата. Тогава ще ме почерпите с една бира и с един рулбар. А като става въпрос за големите бизнеси, има едни още по-големи в света на Холивуд. Netflix са отпратили оферта на стойност $83 милиарда за покупката на Warner Brothers Studio. 72 милиарда от тях е стойността на акциите и към това добавят поемането на дълга от $10 милиарда, който Warner Brothers имат в своето си портфолио. Тази придобивка би видяла имена като Хари Потър, Батман и Властелина на пръстените да станат собственост на най-популярната стриминг платформа в света. Затварянето на сделката се очаква да отнеме между 12 и 18 месеца, докато се преразглежда от няколко комисии за защита на конкуренцията в Америка и в Европа. И за числото на седмицата 3,4%. Броят безработни у нас. В Ирландия, нещо, което не минаваше клас по бизнес, без да го обсъдим, бяха следните статистики. Безработица. Желателно е нивото на безработица да е между 3 и 5%. Аз помня 2007-2008 година, като се преместихме в Ирландия, колко бе зле положението тогава и не се стабилизира до 2012-2013. 0% обикновено не е нито достижимо, нито търсено, защото между тези 3 и 5% е нормалната зона, в която да бъдем с свободно движение на пазара на труда. Така имат възможност служители да напускат работа и да търсят по-добри възможности. Второто нещо, за което винаги говорихме, беше ръст на брутен вътрешен продукт. БВП е икономически термин, който обозначава измерването на общата стойност на стоките, продуктите и услугите, произведени в определена териториална област като България. Благодаря, че гледахте видеото. Не забравяйте да сложите един палец, да оставите един коментар и не забравяйте да търсите възможности там, където другите виждат само проблеми.